Слово. Ако ти не чуваш песните, ти умаляваш и чуваш светските неща. Божието Слово е сила за всеки ден. Създаният свят чрез Словото Божие е сила за всеки ден. Този свят е създаден чрез Словото Божие. Бог го създаде този свят. И той говори, Евреи 11:3 казва, и с вяра разбираме, че и световете са били създадени с Божието Слово. И тъй, защото видимото не стана от видими неща. То всичко стана от Господ Исус Христос. Всичко стана от Бога, чрез Неговата прекрасна ръка на Бога. Той е архитекта, който създаде видими и невидими неща. Той създаде световете. Той създаде това, което ние гледаме в тази природа. Това всичко е създание чрез Словото на Бога. Само една дума Той казал, само една дума Той рече. Това всичко стана пред Господ Бог, брати и сестри. Така че ние трябва да знаем, че ние и винаги трябва да искаме това Слово да бъде в живота ни. Всеки ден е сила. Всеки ден, както много пъти говорим, ежедневната храна, която ние ядем, пак оглавняваме. Но това Слово, когато ние ядем, когато ни го чуваме, когато ни го изпълняваме, ние никак няма да оглавняваме, а винаги ще бъде съхранено в твоята душа. Съхранено в твоето сърце. И това Слово винаги да бъде балзам в нашия живот. Това Слово трябва ни да се радваме, когато говори проповедника това място. Да се радваме, че той говори живо Слово за теб, за мен и за всички нас, които ние го чуваме това Слово на Бога. И отново говори Евреи 1:3 казва, който е бидейки сияние на Неговата слава и отпечатък на Неговото същество, държайки всичко чрез своето могъщество, Слово, след като свърши чрез себе си очищение на греховете и седна отдясно на величието на високо, и живота бе Христос. Той всичко създади. Небето и земята, световете, който ние гледаме разширеност. Той всичко създади през своята десница. Това, което Той извърши, и накрая вече Господ Исус Христос и седнал отдясно на Бог. Така че ние трябва да вършим и